Здравейте! Изминаха почти 2 седмици от последното видео, в което показах как търгуваме анализа на евро-долар. Сега ще видим как се развиха всички инструменти, които търгуваме и какъв е резултата от тях през този период от време. Това, което търгувам, споделям напълно безплатно, абсолютно всеки ден, е анализа на евро-долар и там очакваме продължаване на възходящото движение. Това е анализа от 9 май, като тук очаквахме спад в зоната на подкрепа и оттам отблъскване, като това е нещо, което вече голяма част от него се разви. Тепърва предстои и останалата част от движението, тъй като тренда при евро-долар се запазва нагоре. Това е анализът, който всеки ден споделям в безплатната телеграм група, а освен този, който е в безплатната телеграм група, всеки ден правя видеоанализ в премиум канала, където освен евро-долар разглеждам и всички останали инструменти, които търгуваме. Така че избираме най-подходящите инструменти и споделяме това какво и по какъв начин ще търгуваме при тези инструменти. Това, което при евро-долар се случва, е достигане до зоната на подкрепа, влизане в тази зона, отблъскване от зоната на подкрепа, връщане и корекция, която направи цената до 61,8. Определихме тук допълнителни нива на подкрепа, след това покачване, пробив на предишния връх, което потвърждава стартирането на възходящото движение, допълнителни корекции, следващо покачване, което днес достигна първата цел, която беше 1.1330. Това във всеки един ден е споделяно в безплатната телеграм група като нива на подкрепа, които очакваме в последствие, като корекция, която се очаква, след като вече е установено дъното, допълнителната корекция, която се очаква, след като вече имаме тази корекция, следващите движения във всеки един ден, заедно с допълнителните нива, които очаквахме да бъдат достигнати и съответно от тук нататък развитието. Продължаваме да го споделяме и споделяме начина, по който търгуваме това движение. Така че евро-долар изцяло в момента изпълнява анализът, който имаме, за това, че възходящото движение ще продължи, като занапред, като очаквания, това, което имаме, е, че това покачване ще продължи и нещо, което обръщам най-голямо внимание и в премиум канала, е да не се слагат ограничения на това, докъде цената може да достигне. Достигнахме нива от 1.16 почти, след това направихме една корекция, тепърва може да има следващо покачване, което да премине и над тези нива. Така че когато цената се намира над нива, на които сте търгували, това да не бъде ограничение за това, че цената не може да върви в същата посока. След като има тренд, това е посоката, която трябва да бъде използвана и не си лимитирайте позициите до това, че цената не може да направи по-високи стойности и най-вече не търсете позиции против този тренд, който се развива в момента. Това нещо при паунд долар е малко по-категорично, тъй като при паунд долар очаквахме по-малка корекция до 38,2, съответно от 38,2 се отблъснахме и в момента си достигнахме предишния връх. Напълно нормална реакция в момента от предишния връх за прибиране на печалби, но очакваме, че това движение също ще се запази, ще продължи възходящото движение тук. Третият инструмент, който търгуваме през последните 2 седмици, това е златото, като при златото корекцията, която имаме, е само на базата на последното покачване, т.е. покачването от началото на април, корекция до 61,8 и влизане съвсем малко в зоната на подкрепа, отблъскване, корекция, следващо покачване, пробив на предишния връх и тепърва има потенциал това движение също да продължава да се развива. Анализите на злато и на паунд долар са споделени както в премиум канала, така и в безплатният бюлетин във всеки понеделник, който изпращаме, така че за всеки един от тези анализи има допълнително споделена информация в рамките на всеки един ден. Сега ще видим и какъв е резултата от тези анализи, които сме споделяли и сме търгували през това време. Първо ще започнем с анализът, който е при евро-долар. Цялото продължаване на възходящото движение малко по-бавно зарежда тук, тъй като има доста голям брой позиции. Първо имаше доста голям брой позиции, които търгувахме в рамките на тази корекция тук. След това очаквахме, че ще има допълнителен спад, затворихме позициите и стартирахме нови позиции в деня на този спад, когато цената влезна в зоната. Защото дори да не беше стартирало цялото възходящо движение, ние отново щяхме да отчетем резултат само от задържането в зоната на подкрепа. В този случай анализът започна да се изпълнява изцяло спрямо очакванията, което означава, че по-бързо успяваме да прибираме печалбите. От 12 май са стартирани позициите на покупки след този спад
и в цялото това движение са вкарвани покупки, които са прибирани печалби, при корекциите са зареждани нови покупки, вкарвани са допълнително нови входове, прибирани са печалби и това е начинът, по който търгуваме чрез Volatility експерта на базата на този анализ, знанието, което имаме и анализът, който сме направили, изпълняваме тези позиции през автоматичният експертен съветник, Volatility Expert Advisor. По този начин не отделяме време за това да следим постоянно къде се намира цената. Дали в момента прави корекция, дали в момента тръгва да изпълнява движението. Нещо, което трябва да правим е просто да потвърждаваме дали анализът се запазва или се променя. Ако се променя, само тогава трябва да направим промени. Ако анализът се запазва, както в този случай, абсолютно никакви промени не са необходими. Тоест, след като е стартиран експерта на 12 май, до момента 21 май не е необходимо и не сме правили абсолютно никакви промени. Така че робота и в момента продължава да активира нови позиции, тъй като анализът е останал без промяна и продължаваме да очакваме това движение да се развива. Напълно нормално от нивата на съпротива в момента да влезнем в корекция, след което да продължи това движение. Тези корекции в този случай носят допълнителен резултат. Колкото по-дълго време цената успява да изпълнява този анализ, т.е. да се развива на страни и след това да се покачва, да се развива на страни и след това да се покачва, толкова по-добър резултат се постига. А ако движението се изпълни директно, само с една свещ надолу и след това една свещ нагоре, тогава много бързо ще трябва да излезнем от този анализ, тъй като той се е изпълнил и ще отчетем по-малък резултат. Този вариант е идеалният вариант, по който се движи в повечето случаи пазара и по който се отчита по-добър резултат, тъй като хем получаваме потвърждаване за това, че нашият анализ е правилен и в същото време отчитаме повече резултат от по-големият брой позиции, тъй като има голям брой корекции, цената коригира до 61,8, прави следващото покачване, коригира до 38,2, прави следващото покачване сега и прави нова корекция, след това ще видим следващото покачване. Това носи реалният резултат. Това цялото нещо от 12 май до момента, всички позиции, които са сключвани при евро-долар, само да не бъде като отделен прозорец, а да си бъде в рамките на MetaTrader, са доста голям брой позиции. Ето тук могат да се видят всички позиции, които са отваряни и затваряни, абсолютно всички позиции, когато се даде тук десен бутон, в колоните можем да активираме коментар и в коментар да видим как са стартирани тези позиции, т.е. всички позиции са с експерта, няма нито една ръчна позиция, за която да съм отделял време да стоя пред компютъра и да търгувам. Общият резултат от всички тези позиции от 12 май до момента е 598 евро. В момента робота продължава да отчита резултат, робота не е спрян, очаквам движението да се запази, като напълно нормално да прави допълнителни корекции. В същото време на отделни сметки търгувам отделните инструменти, т.е. при евро-долар се стартира робота и той си търгува евро-долар. На друга сметка търгува на паунд-долар. Същото движение, което показах преди това от графиката, стартирано в същият момент от време на 12 май, но на паунд-долар. Цялото покачване, което направи паунда, корекциите, които имаше в момента текущото движение, с резултат, който е сходен с този на евро-долар, тъй като обемите, с които се търгува са същите, резултатът е 552 евро. Обемите и при евро-долар и при паунд-долар са 0,01 лот на позиция. Това се определя спрямо сметката, спрямо риска, спрямо параметрите, които се зареждат на експерта. Ако сметката позволява, могат да бъдат вкарани по-големи обеми, съответно да бъде отчетен по-голям резултат. Това, което отчита по-голям резултат, поради по-големите движения, които прави, но и по изискването за по-голяма сметка, е резултата при златото. Тъй като при златото направихме корекцията, достигнахме до 61,8 и очаквах отблъскването от тази зона на подкрепа. Реално до момента няма особено голямо покачване, тъй като стартирах покупките при злато на 3230 долара. Заради позиции на покупки при този спад, изкарвани бяха през цялото движение позициите и в момента почти всички позиции са затворени. Единствено тук горе има допълнително активирани текущи позиции, които също очаквам да бъдат затворени, тъй като също очаквам възходящото движение при златото да продължи. Това е другият инструмент, към който е изключително важно да не се поставят ограничения. Това, че цената премина преди доста време вече историческия връх, премина 3000, достигна 3500, ако в бъдеще премине над 3500,
не трябва да бъдат поставени ограничения за това докъде може да достигне цената. Това е нещо, което спира обикновено по начинаещите за това, че цената е направила нов връх и съответно е време за корекция. Контрането на такъв тип ясно изразени движения няма никакъв смисъл. Много по-лесно, много по-сигурно е да се търгува по посоката на този тренд. Така че това е единственото, което правя през робота. Изчаквам подходящия момент, стартирам експерта, след което абсолютно нищо не правя, докато анализа се изпълнява. В този случай доста време задържахме настрани. В момента стартира следващото покачване. Резултата, който има от златото от този момент, отново 12 май до момента, е 4300 евро. Сумарният резултат при всички инструменти, които търгуваме от евро-долар, паунд-долар и злато, като и при златото обемите, с които показвам, са 0,01, е 5500 евро. Така че този резултат е отчетен абсолютно автоматично, изцяло и само от робота, без допълнително време, което да се отделя за търговия, без да се стои по 7, 8, 9, 10 часа на графиката да се скалпира. Реално робота зарежда позиции, затваря, зарежда нови позиции, затваря, зарежда нови позиции. Реалният резултат от робота идва, когато го оставим да работи на по-големи периоди, по-дълго време. Тогава той успява да натрупа по-голям брой позиции и да покаже основното предимство спрямо стандартният начин на търговия. Тъй като в стандартният начин се приема, че трябва да изчакаме цената да достигне до определено ниво, там да направим единичен вход и да очакваме, че от този момент, в който влезнем, цената трябва да започне да изпълнява анализа. В този случай целта е да направим вход в правилната посока и след това цената или да задържи, или да стартира в последствие изпълнението на този анализ, както в този случай. Резултата от трите сметки 5500 евро, броят сделки не съм ги смятал в момента, но са изключително голям брой сделки, особено при златото, тъй като волатилността тук е доста голяма и съответно се сключват много голям брой сделки. Това нещо през ръчна търговия няма как да бъде изпълнено по този начин, да се търгува денонощно и да се отчита резултат от всяко едно малко движение, което успява да направи цената. Така че това е начинът, по който се развиват в момента тези инструменти, начинът, по който ги търгуваме и резултата, който отчитаме на тези сметки, които показваме. Оттам нататък като движение от какво предстои, според мен предстои продължаване на текущите движения и основното, към което наблягам отново, е за това, че не трябва да бъдат лимитирани тези движения, докъде могат да достигат. Има посока, която е ясна в момента. Пазара изглежда сравнително, може би, поне от моя гледна точка, от начина, по който търгувам в момента, един от най-категоричните и ясни на този етап. Така че докато пазара се движи по този начин и е ясен, това ще бъдат позициите, които ще търгуваме. По никакъв начин не търся продажби нито на евро-долар, нито на паунд-долар, нито на златото. Това са трите инструмента, които са най-категорични в момента и това са трите инструмента, които търгувам. Останалите инструменти предпочитам на този етап, когато няма основания да не ги търгувам. Това е анализът, който правя всяка една сутрин в премиум канала и всеки, който е участник там, е запознат с този анализ и има възможността да отчита тези резултати. Ако има допълнителни въпроси, очаквам да ми пишете отдолу в коментарите или да се свързвате директно с нас в Telegram. Хубав ден от мен и успешна търговия!